Здравейте, близнаци! Нека да видим какво може да очаквате през юли 2021 година. Юли в момента се намираме в един много емоционален, силно драматичен месец, защото в момента сме в сезона на раците. Много емоционален, чувствителен, защитнически период. А от 22 юли нататък навлизаме в сезона на лъв. Емоционален, драматичен, екстровертен, огнен сезон. Импулсивен, игрив. В цялата тази емоционалност и драматичност, при вас фокусът е върху ума. И през целия месец вие трябва да използвате най-доброто си оръжие, което е ума ви. Тъй като целия юли, енергията през юли ще бъде такава, все едно се плува през воден басейн, море, окей, няма значение. И различни течения те отнасят на различни страни. Единственото, което близнаци може да направи, е да използва ума си. И аз си го представям, че намират някъде лодка или парче дърво, като кръв по крушенците, и просто се хваща за това нещо, за да може да ги по някакъв начин да ги спаси. Това е ума им на близнаци. Този месец ще може да разбирате в много по-голяма дълбочина тенденции, които не сте забелязали до сега. Това е защото сме в сезона на рак. Това е защото раците възприемат всичко в дълбочина. При раците нищо не е това, което се вижда на повърхността. Винаги има скрити неща, винаги има неща, от които те или се притесняват, или не споделят с хората. Винаги има много по-голяма болка, която те не споделят с хората. Има в дълбочина някаква информация, която не се знае от по-голямата част от околните. В същото време, близнаци през този сезон ще използва ума си, за да забележи тези тенденции. И ще започнете да разбирате в дълбочина нещо, което обикновено не се случва при близнаци. Близнаци знаят много информация, но те знаят много повърхностно, защото те всеки ден научават много нови неща. Всеки ден се буквално ценно актуализират с нова информация, нова информация. Нямат време, близнаци, да запомнят нещо в дълбочина, просто защото не им е необходимо. На тях им е необходимо да бъдат винаги актуални. Като вестник или като новинарска емисия. Не, за да разбираш нещо в дълбочина, ти трябва наистина да се задълбочиш и да го проучваш. И да имаш време и енергия и много ресурси, с които всъщност да разучиш нещата в дълбочина. Близнаците няма това време, няма тази енергия. Фокусът им не е върху това. Само че юли месец, особено сезонът на раци, ще обърне фокуса им към миналото и към дом и семейство. Тези неща ще ги накара да преосмислят живота си и бъдещето си. Това погледа върху миналото ще накара близнаци да използва ума си, за да преразгледат бъдещето и настоящето си. Сега е момента, в който да се говори за миналото. Близнаци не са зодия, която обсесивно стои и анализира миналото си, но сезона на рак така иначе е фокусиран много върху миналото. До 22 юли, тъй като от 22 юли нататък навлизаме в сезона на лъв, до 22 юли фокусът е върху миналото. Ако има, особено за хора, които са в терапия, при психолози, моментът е сега да се говори за миналото и за травмите, уроците, раните, които има, за да може да се заздрави. Рак е фокусиран върху миналото, за да може да научи възможно най-много, но и за да може да заздрави семейните връзки. Така че това се отнася и към семейството, и към дома. Ако има някакви травми, ако има мискомуникация, ако има нещо, което притеснява близнаци или ги е притеснявало преди в миналото, ако има някакъв момент през годината, когато да започне да се говори за това и да бъде успешно, това е сега, до 22 юли. Другото, което е съвет за близнаци, е да се продължи учението. Учение с непрекъснат фокус, презентиране пред други, говорене пред останалите хора. Близнаци в момента имат убедителна сила, тъй като взимат емоциите от сезона на раците, взимат драматичността от сезона на лъв и в двата случая има много
емоции и чувствено зад това, което казват. Те не просто се изправят и презентират, те го правят с убеждението, че това е най-доброто нещо и това е нещо, което те трябва да направят. Което означава, че те в момента са изключително, аз представям играчка с този механизъм, който пренавиваш играчка. Емоциите, драматичността, чувствата са нещата, които в момента пренавиват близнаци, за да може близнаците да направят това, което те искат и това, което те смятат, че трябва да направят по най-добрия начин, по най-убедителния начин. Нещо, с което трябва да внимавате, защото може да се използва и в позитивна насока и в негативна, е, че думите са оръжия. Вашите думи са оръжия. И може да ги използвате като щит. Честността ви може да ви предпази или да ви вкара в много голяма беда. Начинът, по който се изразявате, е много убедителен, но същата убедителност би била, ако се опитате да убеждавате хората в добро, същата сила ще бъде, ако се опитват да ги убедите в нещо не, което трябва. Така че, отново, да се избере правилния път е много важно при близнаци през юли месец. Нека сега си поговорим за основните транзити през юли. 10 юли новолуние е в Рак. Много... Това е комбинацията на сезона на Рак. Новолунието в Рак е изцяло фокусирано върху дом, семейство и миналото. Това е момента. Това е... Тук трябва да получаваме на английски епифани, светванията, невероятните заключения, които ние ще направим от всички разговори, които сме имали за семейството, от всички разговори, които сме имали за миналото. А ако нямаме, то тогава от 10 юли до 22 юли е момента, в който ние наистина проактивно да следим за това нещо и да бутнем да се случат тези неща. От 11 юли Меркурий навлиза в Рак. Ние се намираме в сезона на раците и от 11 юли Меркурий навлиза в Рак. Енергията се умножава по 2. Меркурий в Рак преобръща общуването ни в емоционално, чувствително, в същото време изключително защитно. Информацията не се възприема по начин, по който трябва. Хората не разбират това, което се казва по правилния начин, по начина, по който е изразено. Има страшно много мискомуникация, има страшно много илюзии, неразбирания между хората, просто защото е толкова емоционална цялата среда, че всички смятат, че другия човек ги атакува и ще вземе това, което те са съградили или което са, или това, което ние обичаме. Меркурий в Рак смята, че и раците смятат, че най-добрата защита е като атакуваш. При близнаците това ще се случи чрез думите им. Много е важно обаче близнаците да осъзнаят, че цялата тази енергия е преувеличена. Да не атакуват, освен ако нямат силни, солидни доказателства и въпреки това аз бих посъветвала да се изчака, докато премине до 22 юли. Докато навлезем в директната, честна енергия на лъвовете. Защото в момента е толкова силно емоционално и оправдание като ами аз това чувствам, обаче аз това усетих. След 22 юли няма как да бъдат приети насериозно. Защото няма никакво доказателство за това нещо. Чувството, емоцията не е доказателство. И ако има някой, който да може да намери доказателство, това е близнаци. Тъй като умът им ще бъде пренавид на максимум. Друго нещо, с което трябва да внимават близнаци е, че Меркурий в Рак може да бъде много черно-бяло. До толкова негъвкав, че чака и натлив. Това много ще попречи на близнаци, тъй като близнаци по принцип са силно гъвкави. И когато Меркурий в Рак, нашето общуване може да стане много статично. Много или по моя начин, или ще се случва това, което аз кажа, или нищо няма да се случва. И близнаци могат да изпаднат в две крайности. Или да са супер гъвкави и да правят супер променливи неща, или изобщо не се променят, изобщо не бъдат гъвкави и просто да бъдат много статични и много черно-бели. Нека да не изпадаме в крайности и да се опитаме обективно, колкото и да е трудно, обективно да преценим кога, къде, как да се изказваме, как да използваме думите си и честността си. От 22 юли Венера навлиза в Дева, това е първият ни земен транзит през
целия юли месец. Юли е, както казахме, много емоционален, драматичен. Венера в Дева е първия земен транзит и дава земя под краката на близнаци, дава някаква стабилност. Не е до толкова, че изцяло да се подпрем върху това нещо, но пак по-добре отпрети. Венера в Дева преобръща любовта ни и начина, по който ни изразяваме любовта си, в много практичен, по много практичен земен начин. Ние изразяваме любовта си чрез действия и думи, които помагат на останалите. Ние можем да правим много малки практични неща, като сменим кружката или просто изслушаме някого, който има нужда да поговори с приятел. В същото време, Венера в Дева ни прави свръхкритични и свръхпрецизни към себе си, към околните. И това може да се превърне в много негативен аспект към близнаци, тъй като те ще използват думите си като оръжие или щит през юли. Така че важното е да не съсипете някой с думите си. Защото няма да бъде, няма да може бързо да се поправи това нещо. И ако сбъркате, шансовете да сбъркате за винаги или за по-дълъг период е много по-голям. От това просто да сбъркате и после да се извините, да кажете и всичко да се поправи. Искам да кажа, че последиците от думите ще бъдат много по дългосрочни, отколкото близнаци биха искали. 22 юли Слънце навлиза в Лъв, започва сезона на Лъвете, че си рожден ден на Лъвете. Преминаваме от емоционалната енергия на Раци в енергията на Лъв, която е огнена, екстровертна, директна, честна, игрива, обичаща лукса, екстровертна, социална, супер драматична, емоционална, страстна, като латино сериал. Близнаци започва да се чувстват доста по-добре, защото темпото се забързва, започва да се случат много повече неща. Лъвовете, периода, сезона на Лъв е най-горещото време през годината. Това е отпускарския период и хората са настроени към забавление, към купони, към това да се излежават на плажа, а пък после да купонясват някъде. Близнаци много харесват тази енергия, тя много ги зарежда. Буквално са заредени от слънцето и са заредени с нови идеи, с нова енергия, с всичко това нещо. Много е важно да не се изгубят в цялата тази бързина. Много е важно да не се да запомнят, че думите им са оръжие или щит и да не прокарат за хората. Знам, че е трудно, но е наложително. От 22 юли нататък. 24 юли пълнолуния в Водолей може би единствената дата, единствения ден, която ни е дадена през юли месец, в който буквално сме вдигнати от цялата драматичност, сме оставени някъде другаде, да се изсушим от цялата тази вода и всички тези емоции и да можем обективно и разумно да съединим няколко точки, да решим как да стигнем от точка А до точка Б, да вземем решение, да погледнем обективно над нещата. Това е момента, в който могат да ни идват гениални иновативни идеи, момента, в който близнаци ще трябва да записват гениалните иновативни идеи на 24 юли, за да не ги забравят. Защото сме в сезона на Лъвете и ще се случват много неща и ние ще забравим идеите си, колкото да са били гениални. 28 юли Меркурий навлиза в Лъв и Юпитер в Водолей. Меркурий навлиза в Лъв, преобразува общуването ни. Тъй като от 11 до 28 юли Меркурий беше в Рак. И сега от 28 юли нататък Меркурий е в Лъв и общуването ни става директно, честно, в същото време страстно и огнено. Близнаци ще имат една чувственост, една страстност в начина, по който могат да убеждават хората. Ако през целия месец техните думи са умът им и техните думи, общуването им е най-голямото им оръжие, то сега те наистина ще могат да се възползват от това нещо и ще бъдат един от най-добрите оратори някога. Сега е момента, в който те да използват Меркурий в Лъв от 28 юли нататък и да поискат това, което те искат, да защитят каузите, които те искат, защото ще могат да се възползват от страстта, с която говорят, с емоцията, която говорят.
Възможно е околните да сметнат, че Меркурий в Лъв допринася за близнаци, по-голям екоцентризъм, егоистичност, но истината е, че Меркурий в Лъв ни кара да мислим за себе си. Защото кой ще се погрижи за нас, ако не сме самите ние? И всъщност близнаци от 28 юни нататък наистина ще започнат да мислят за себе си. И ако има нещо, което те да изкажат, което да направи живота им по-добър, сега е момента. Сега е момента да го направят. 28 юли също така Юпитер навлиза в Водолей. Много интересен транзит. Кратък сравнение с обикновено транзитите на Юпитер. Юпитер в Водолей, глобално, за всички зодии, в световен мащаб, донася една обективност към това какви каузи подкрепяме, в какви организации членуваме, в какви групи сме се присъединили, как се опитваме да подобрим човечеството и планетата. И ще даде една обективност, една светлина, ще освети като с прожектор всичко. Така че ще ни бъде потвърдено, ако правим нещо добре, то ще ни бъде потвърдено. Ако правим нещо, което си мислим, че е добре, но то всъщност не е добре, например, купила съм си бутилка за многократно използване, всъщност се оказва, че тя е направена от пластмаса, или че не може да се разгради, или нещо такова. Истината ще бъде показана на всички зодии. Нещото, което ще е специфично за близнаци, е, че може да им бъде показано как думите и животът на близнаци са пример на всички останали за това как да вършим добро към планетите и човечеството. За близнаци най-огромното оръжие е ума и думите им. И това, колкото да звучи повърхностно, дори глупаво, колкото и да е умен един човек, колкото и да е способен, ако той не може да се изразява, така че другите да го разбират, то тогава никой няма да го слуша и той няма да има такова огромно влияние. Затова близнаци имат огромно влияние, особено през юли месец. И ако все още не са се тренирали или не се чувстват достатъчно комфортно и достатъчно уверен да имат такова влияние, то сега ще се тренират от юли месец нататък и ще започнат да имат постепенно по-нататък за в бъдеще. Но Юпитер в Водолей от 28 юли нататък им показва как те могат да се борят за каузи по начин, по който никой друг не може, никой друга зодия. Защото те могат да убеждават със страстта в гласа си, с начина, по който убеждават останалите. Те могат да убедят много повече хора да се борят за нещо или да се присъединят към нещо. Но то трябва да е правилното нещо. Трябва да е с правилната мотивация, с добра мотивация. 29 юли Марс навлиза в Дева. Юли месец завършва с земна нотка, земен транзит. На 22 юли Венера навлезе в Дева, сега и Марс се присъединява към нея. Енергията ни вместо да бъде възход-падение, както беше през целия месец и през близкото минало, става постоянна и стабилна, заземена. Начинът, по който ние работим изцяло във всякакви сфери, сядаме се на дупетата, ставаме по-резервирани, по-скромни, отдръпваме се малко, не сме толкова екстровертни вече. И всъщност сядаме и обръщаме вниманието си към хем минимализъм, в същото време обаче около към детайлите. И да бъде възможно най-перфектно, да бъде възможно най-прецизно. Как се прави нещо качествено, как да го направя стъпка по стъпка, така че да работя умно, а не работи здраво, а работи умно. Как да работя умно? Това ще бъдат въпроси, които близнаци ще задават и ще могат от 29 юли нататък да си отговорят. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Пожелавам ви прекрасен юли и ще се видим скоро пак.